ако президентското вето бъде прието, ние го казваме. И се върне старото положение, за нас това не е приемливо и ние няма какво да правим повече това мнозинство. Но аз смятам, че може да се намери разумният компромис, при който хем да се гарантира сигурността на държавата и да не се позволи една съседна държава да решава кого избираме в нашите институции, хем да се решат и проблемите, основателните, на онези български граждани, които прямо в Европейския съюз смятат, че трябва да се открият повече секции. Така че трябва да се намери златното сечение. За тия два часа не обсъдихте ли конкретни предложения, които биха ви удовлетворили? Имаше поне 6-7 варианта, но няма как да дам пример, защото няма да е коректно. Не, няма да е коректно аз да казвам кое е приемливо, след като казахме, че разговорите продължават. В страните членки на Европейския съюз могат да се откриват секции навсякъде. Апропо, напомням, законът за избор на европейски депутати не е връщан нито от президента, нито от Конституционния съд. Вътре това е правилото. В страните членки на Европейския съюз се гласува навсякъде, извън Европейския съюз, в консулства и посолства. И логиката е много проста. България е част от Европейския съюз, ние имаме общи механизми, общи институции, които гарантират много от нещата, които притесняват Патриотичния фронт и много български граждани за други страни, които са извън Европейския съюз и които определено манипулират изборите на своя територия. Това е. Ако се отхвърли ветото, сте склонни да работите по промени в изборния кодекс, така е. Но ако бъде прието, си тръгва. Ако бъде прието, мисля, че нещата се затрудняват изключително много и няма как да продължим. Мисля, че това е наша ясна позиция, бе достатъчно ясна.